Специално за малото семейство е горяки хорас.
след оригинална маришка и сега за кума и за кумицата. И сега продължава. За кума и за неговата любима и за Кричи, за приятеля Осман и за неговата любима. И сега продължава от Младоженника. Внимание! Оригинална Маришка пристига от петелно обезално за клубовете. За неговата съпруга. И сега да продължава.
Поздравявам Мариска Пристига от Мадоженика. Зана Осман любимата. Специално за най-красивите.
Красивата вечеря. И за всеки раз специално. И сега да продължава. Много специално за Лилито, германката, и сега да продължава.
Hvala.